Здравейте! Огромна благодарност към Лъчезар Томов и всички организатори, към Петър Теодосиев за съдействието, за вдъхновението и на двамата, за това, че всички вие сте тук. И така, Николай Коперник като лекар. Винаги съм се отнасяла с безкрайно уважение към енциклопедистите. От малка татко така ми е втълпил в главата мисълта на Гьоте, че човек вижда толкова, колкото знае. Разбира се, не бива да забравяме, че знанието е като сфера, така че колкото повече нараства, толкова повече се увеличава и границата и с неизвестното. Това пък мисля, че го е казал Блес Паскал. Най-интересното е, че когато ме поканиха да представя Коперник като лекар, първият човек, за когото се сетих, беше Омар Хаям. Знаете, ерудит, учен, философ, поет от 11 век. Рубаите му са изключително кратки, но много съдържателни, като малки брилянтчета. Може би защото, когато бях студентка, бях изключително впечатлена от него, от това, че е знаел цялото налично познание по това време. Разбира се, не бива да забравяме, че то се е събирало в няколко книги. Така че да, той остава рано сирак, много рано започва да се занимава с математика, астрономия, философия, медицина, учи в различни медресета, в това число в Самарканд и в Бухара. И аз бях толкова впечатлена, че дори заминах, когато бях трети за четвърти курс, на една екскурзия бригада в тогавашния Съветски съюз, за да посетя Узбекистан и специално да посетя Самарканд и Бухара. Да се върнем обаче към Коперник, една друга изключителна фигура, астрономът, който спря Слънцето и задвижи Земята. Да, всички знаем, че той е велик астроном, но може би малко хора знаят, че той има и медицинско образование и е практикувал медицина в продължение на почти 40 години. Нещо повече, очевидно се е справил добре, защото някъде прочетох, че са го наричали втория Ескулап. Той е роден през 1473 година, на 19 февруари в Торун, Полша, и умира на 24 май 1543 година, отново в Полша, в Фромборг. Както виждате, един изключително наситен живот с много събития. Това е един негов много популярен портрет и обърнете внимание, че той държи стръкче момина сълза в ръката си. Това не е случайно, защото момината сълза през средновековието е била символа на лекарите. Ето нещата, за които ще си говорим. Разбира се, за времето, в което живял Николай Коперник, за медицината по това време, за някои знакови негови съвременници. Естествено, че през цялото време ще търсим отговор на въпроса: кой си ти, Николай Коперник? Ще поговорим за неговото образование, за студентските му години по медицина и като цяло за медицинската му дейност. И така започваме с времето, в което живее Николай Коперник, защото един велик българин не случайно казва, че времето е в нас и ние сме във времето. А времето, в което живее Коперник, това са годините на Ренесанса, когато светът и човекът се събуждат, когато душата се отваря, когато всеки иска да полети, когато идват много нови знания, когато са създадени изключително много шедьоври, но и времето, в което намирането на истината, прекрачването на границата към неизвестното, нарушаването на догмите, възстановяването на нови правила и закони много често се заплаща с човешки живот, не е толкова лесно. И така, какво се случва в последните години на 15 век? Видяхме, че той е роден през 1473 година. Ако трябва да го обобщим в три думи, това са парашутът, летателните машини и уискито. Казах ли нещо за това, че човекът е искал да полети пряко и преносно? Много от идеите и устройствата, които днес имаме, и за нас нещо абсолютно нормално, всъщност са се появили точно през този период на историята. Някои от тях, като парашута или летящите машини, са били просто рисунки върху хартия, створени от Леонардо да Винчи. Други обаче се появяват и до ден днешен помагат на хората да се ориентират в света, какъвто е случая с глобуса. И така, през 1485 година Леонардо проектира първия парашут. През 1492 отново той е първият, който много сериозно се замисля за летящите машини.
И така, това е времето, когато Венеция е в центъра на печатната култура през втората половина на 15 век. Печатните книги вече постепенно, успешно започват да изместват ръкописните. Разбира се, че не само в Венеция се печатат книги, но тя се налага като европейската столица на печатарската преса и това я поставя редом с съвременната Силициева долина, ако искаме да си представим колко е била важна. И между другото, точно по това време, всъщност, през 1486 година, именно там във Венеция е предоставено и първото известно авторско право. Според учения Виторе Бранка, в края на 15 век около 150 типографии работят във Венеция. Това са много повече от само 50 техни колеги, които работят в Париж по това време. И като цяло 1/3 от книгите, които движат бял свят по света, произхождат точно от Венеция. Чакайте сега, че нещо стана по-сложно. Така, през 1487 година са изобретени звънците. През 1492 година Мартин Бехайм изобретява първата карта под формата на глобус. През 1494 в Шотландия е създадено уискито. И така, стигаме до 16 век, тъй като Коперник прекрачва, той живее на между два века и на практика той остава в безсмъртието. Но 16 век, време на впечатляващи открития и шедьоври, но и време на едни изключително срамни моменти. Първите 10 години ще ги запомним с това, че Леонардо да Винчи започва да рисува своята Мона Лиза през 1503 година и я завършва 3 години по-късно. Пак тогава, през 1508 година, Микеланджело започва да рисува тавана на Сикстинската капела в Рим. Но това са и години, когато, както вече казах, има и доста срамни моменти. Тогава е докладван първият поробен човек в Америка през 1502 година, а през 1506 година генуезският изследовател Христофор Колумб, който всъщност е открил този нов свят, умира във Валядолид, Испания. През този период е изобретен мускетът, който поставя началото на нова форма на война. Това е доста тъжно. Хората не спират да се избиват. През 1510 година Да Винчи проектира водното колело, а в Нюрнберг, Германия, Петър Хенлайн изобретява първият преносим джобен часовник. Швейцарският художник Урс Граф изобретява офорта в студиото си през 1513 година, а в същата година Макиавели довършва книгата Принцът. През 1517 година започва протестантската реформация, когато Мартин Лутер залепва своите 95 тезиса на вратата на църквата в Саксония. Леонардо да Винчи през 1519 година на 67 годишна възраст издъхва в Амбруаз, Франция, но така или иначе той продължава да е жив, по-жив от много наши съвременници. На 10 август 1519 година португалският изследовател Фердинанд Магелан напуска Севиля, за да изследва земното кълбо. Карл I, крал на Испания, пък става император на Свещената Римска империя, пак по това време. През 1520 година, 21 година, 2 години след като е напуснал Севиля, Магелан е убит на Филипините. Само 18 от неговите 270 моряци остават живи и се връщат в Испания. През 1527 година армията на Карл V разграбва Рим и това слага край на този възхитителен ренесанс там. През 1531 година Хенри VIII се отцепва от Рим и създава англиканската църква, провъзгласява се за глава на църквата, започва десетилетия на политически катаклизми. 5 години по-късно той заповядва втората му съпруга Ан Болейн да бъде обезглавена в Лондон. През 1532 година испанският конквистадор Франциско Писаро завладява империята на инките в Южна Америка и град Буенос Айрес, в онова, което ще стане Аржентина, по-късно е основан през 1536 година. Хенри VIII умира в Англия през 1547, а правителството на династията Мин в Китай, водено от Джу Хуконг, императорът Цзяд Жинг, затваря нацията за всякаква външна търговия през 1548 година.
Стигаме до 1543 година, когато полският астроном Николай Коперник публикува своята богохулна теория, че Земята и планетите са тези, които се въртят около Слънцето. И така, каква е била медицината по времето на Коперник? Ами, по това време тя, както и въобще науката, е била в своята абсолютна пеленаческа възраст. По това време изобщо не се знае, че инфекциозните болести се причиняват от микроби. Има много чести епидемии. Хигиената изобщо не е на почит. На хората дори не им хрумва да си мият ръцете при ядене или пък да почистват улиците. Така че болестите се чувстват в свои води и се разпространяват изключително бързо като горски пожар. Смята се, например, че маларията се дължи на отровен газ, наречен миазма, който идва от канализацията и помийните ями. Устройството на човешкото тяло е напълно непознато, но интересът към него нараства и въпреки, че още е рано и анатомията на Андреас Везали ще се появи доста по-късно, но хората имат интерес и тайно, понякога чрез доста така странни методи, но успяват да се доберат до човешки тела, така че да изучават как сме устроени. Лечението се осъществява със странни, меко казано, от гледна точка подходи. Това е времето, когато сифилисът идва в Европа, но в същото време, както беше казал един мъдър човек, ако имаш лимон, по-добре си направи лимонада. Така че това събитие, освен че се превръща в една абсолютна епидемия на Стария континент, но то пък е и стъпка напред към развитието на епидемиологията. Това е времето на едни много интересни личности. Двама от тях, Джироламо Фракасторо и Парацелс, са абсолютни така съвременници на Коперник. Той се познава с Джироламо и всъщност ние ще поговорим за тях, започвайки точно с Джироламо Фракасторо. Това е един италиански ренесансов човек, който се занимавал с всичко: литература, поезия, музика, география, геология, философия, астрономия и, разбира се, медицина. Виждате, че времето на период, през който са живели, почти съвпада с този на Коперник. Многобройните му таланти са накарали по-късно Чарлз Уинслоу да го определи като връх, ненадминат от никого между Хипократ и Пастьор. Той е роден във Верона, получава образованието си в Падуа, точно там, между другото, учи медицина и Коперник. На 24 години, съответно, Джироламо Фракасторо е назначен за професор по логика, след това и по анатомия, и точно там се срещат с Коперник, който постъпва да учи медицина. И понеже споменах за сифилиса, през 1530 година Фракасторо пише една поема в 3 части от 1300 стиха, която е за сифилиса или за френската болест, и той става всъщност първият популяризатор на медицински знания за това заболяване. Тази творба разказва за едно пастирче, което пасе стадата на царя, но той е ядосан на бога Аполон, просто защото има суша, така че стадата му не могат да се хранят добре, започват да умират. Съответно, той казва, че няма да се кланя вече на този бог, ще се кланя само на своят господар. Разбира се, че Аполон научава тези неща, боговете винаги ги научават, обижда се и наказва хората с една опасна болест, наречена сифилис. Всъщност това е на името на овчария, тя се разпространява много бързо. Така че в крайна сметка даже и това овчарче става жертва, тъй като една нимфа посъветва жителите да принесат на Аполон още жертви. Един от тях е точно въпросния сифилус, овчарчето, което дава името на тази болест. Както вече ви казах обаче, Фракасторо, който за пръв път поднася, макар и под формата на художествена литература, знанията за сифилиса, всъщност всичко това, което той прави, е пример за ранна епидемиология. Нещо повече, той така подава идеята в тази книга и за евентуално лечение на сифилиса, като предлага гуаякото. Това е екстракт от едно дърво, виждате го, което е точно там от тези области в Америка, откъдето се предполага, че дошла и самата болест. Освен всичко останало, по това време се е вярвало, че болестите могат да бъдат най-добре лекувани с растения, с части от тях, които растат в същата област. И така, това е Фракасторо.
Както вече казах, те са се познавали с Парацелс, макар да не е ясно доколко Фракасторо е споделял неговата идея за Слънцето и Земята. А ето една друга фигура, изключително скандална за времето си, Парацел с много сложно име, виждате го, но това е една от най-ярките и най-странни фигури на медицинската сцена от 16 век и в същото време той е признат за виден реформатор на медицината, той е баща на биохимията, на фармакологията, на токсикологията, на терапията, роден е в Швейцария. Първоначално започва да учи медицина и естествознание със своя баща, който също е бил лекар, но в последствие се учи в Базел, в Болония, където изучава изкуството на медицината. След това обикаля 12 години из Европа, практикува, преподава, работила и като военен хирург. По това време хирургията е била отделена от медицината. Тя е била практикувана основно от браснари, така че е била смятана за нещо, което е доста нишо, нещо различно от медицината. Но Парацелс е бил категорично против подобно делене. Трябва обаче да минат още години, за да се появи Амброаз Паре, който всъщност да постави основите на хирургията и да я включи в медицинската практика. Какво е направил всъщност Парацелс, за да се ориентирате от какво е имало нужда по това време? Ами той също е бил доста изпреварил времето си, опитва се да въведе един по-рационален подход в диагностиката и лечението. Той е един от основателите на ятрохимията, но всъщност идеята на ятрохимията е била да постави алхимията в услуга на медицината. Знаете, че те така и не успяват да открият философския камък, но за сметка на това при опитите им да го търсят са открити много химични елементи и общо взето идеята е било в хода на тези търсения да бъдат открити и нови лекове, които да бъдат прилагани в така облегчаването на страданията. Парацелс е вярвал, че външният вид на растенията ни подсказва за това за какви терапевтични цели можем да ги използваме. Това, между другото, е и лечителят, който пръв започва да прилага живак за лечение на сифилис, който, както вече казах, се разпространява като горски пожар, завладява Европа. И колкото и да ви звучи драматично, сифилисът ще остане единственото терапевтично средство при това заболяване в следващите 500 години почти. Той е изучавал и професионални заболявания, като силикозата. Той е първият лекар, който говори за връзката между психика и физиология. Той успява да даде доста правилни насоки за развитието на медицината, въпреки че през цялото време той е продължил да бъде човек на своето време, така че той продължава да бъде под влиянието на алхимията, астрологията, средновековната мистика. Може би едно от нещата, които му помага, които му пречат всъщност, това е, че да, той наистина успява да изпревари, да направи много крачки в бъдещето, но е имал доста така скандален характер, много лесно е можел да печели врагове, включително с това, че е преподавал на немски вместо на латински, включително с това, че е атакувал много яростно, много агресивно всички подходи на терапевтични на своето време, прилагани от неговите колеги. Винаги е твърдял, че е придобил своите знания не на лекции в университета, а от невежи лечители. Преди лекциите си в Базел публично е изгарял произведенията на светилата по това време, Авицена, Гален, с което абсолютно всички себе така ги е разгневявал, най-малкото защото това са били чисто финансови загуби. Обвиняват го, че използва отровни вещества, нали, разбирате, че общността, медицинската, фармацевтичната не е стояла така просто да гледа. И точно когато, нали, той иска да обясни, че всъщност няма вина, тогава се ражда и изразът, че няма отровни вещества, а има отровни дози. И така Парацелс диктува много от своите научни трудове на учениците си, те обаче не са публикувани, в крайна сметка изчезват. Умира на 48 годишна възраст на 24 септември през 1541 година. В една малка стая на хотел Белия кон в Залцбург. Тялото му е погребано в гробището Свети Себастиян, като и до ден днешен обстоятелствата около смъртта му са абсолютно неизвестни. Според някои, може би той наистина е бил коварно така убит от бандити, наети от негови врагове сред лекарското съсловие. Нали, той е паднал, нали, ударил си главата, щупил си е черепа, което в крайна сметка довело до смъртта му. Други обаче, зли езици, твърдят, че е починал от пиянство. Трети, пак така не много добронамерени, пък казват, че най-вероятно си отишъл поради това, че е предозирал живашните пари. Очевидно дозата е направила отровата.
и съответно може пък и да се убил вследствие на това, че е използвал някаква нова, все още така неутвърдена тинктура. Така или иначе, този спор, как е починал Парацелс, продължава и в началото на 19 век и става причина останките му да бъдат ексхумирани и според лекаря, съответно травмата, която я е имал в черепа, е можела да бъде получена само при живе. Да се върнем обаче при Николай Коперник и да потърсим отговор на въпроса наистина кой е той. Николай Коперник е роден във Торун на 19 февруари 1473 година. Той е четвъртото дете на един богат търговец на зърно, Николаус Коперник, и съпругата му Барбара Венценроде. Само 2 години преди раждането му Торун е минал в под владението на Полша, преди това е бил германски. По принцип майка му е с германски происход, не знаем точно какъв е бил баща му, но не е изключено той да се е чувствал колкото поляк, толкова и немец. От тези други 3 деца той има брат Андреас, има 2 сестри, Катерина и Барбара. Барбара отива в манастир. Андреас имал много сериозно хронично заболяване, иначе те и двамата са учили заедно, но Андреас най-вероятно имал проказа, Коперник се грижи за него. Катерина обаче, тя се омъжва, има 5 деца и казват, че Коперник е бил изключително силно привързан към тях. Баща му пристига в Торун от Краков, но първоначално семейство Коперник идва от едно силезийско село, Коперники. Николай, заедно с по-големия си брат Андрей или Анжи, започват да учат най-напред в Енорийското училище, което е към църквата Свети Йоан в Торун. Баща му умира, когато той е съвсем малък, на 10 години, и майка му заедно с цялото семейство напуска Торун и се премества в Влоцлавек, град на около 70 км от Торун, в регион Клавия. Това е майката. Това е родната къща на Коперник в Торун. Това е част от музея в града му. Какво е образованието, което всъщност той получава? Значи той получава след това образованието си в катедралното училище. Неговите учители са били изключително добре образовани за времето си хора и между другото важното е, че между тях е имало един Николаус Водка от Квидзин, като той е бил лекар и астроном, не само учител, и най-вероятно това е бил човекът, който е събудил интереса на младия Николай към астрономията и към медицината. След смъртта на бащата, неговият чичо, или по-скоро войча му, тъй като това е брат на майка му, Лукас Венценроде, той става епископ на Вармия, една много висока длъжност, така че той поема грижата за семейството и съответно той играе много важна роля в живота на Николай. Той е негов защитник, негов покровител, негов учител. Николай и по-големият му брат учат изкуства в Ягелонския университет в Краков. Виждате самия университет, периода е 1491-1495 година. Тяхното обучение, виждате каква програма е имало: тривиум, което значи граматика, риторика и диалектика, и квадривиум, което е включвало аритметика, геометрия, музика и астрономия. Малко след като завършва този краковски период на образование, братята Коперник са изпратени от чичото в университета в Болония и там в продължение на 5 години Николай Коперник изучава право и философия. Сега, тук също има данни, че той е посещавал и лекциите на един много известен астроном по това време, а също и астролог, Доменико Навара. И така, след като се завръщат в Полша, той е номиниран за каноник, свещеник в катедралния капитул в Ромборг, един малък град, разположен в залива на Висла. Но по това време съветът на старейшините, да го кажем, така се събира, те са почувствали липсата на лекар в тяхната общност и решават да изпратят най-младия си свещеник да учи медицина в университета в Падуа. Изборът им не е случайен, тъй като това е един от най-известните медицински центрове по това време в Европа. И Николай ще прекара там 4 години, където слуша лекции на светила в медицинските науки по това време. Това е и самият университет в Падуа. Там той има доста интересни учители. Марко Антонио де ла Торе,
също е бил сред тях. Виждате един човек, който е живял само 30 години, но той също успява да остави следа. Това е един близък приятел на Леонардо да Винчи, независимо, че те са имали, виждате, доста съществена разлика във възрастта. Съответно, двамата се запознават в Павия, казват, че са имали много успешно сътрудничество, защото Марко Антонио е правил своите аутопсии. През това време, съответно, Леонардо да Винчи пък е правил своите скици и схеми. Впоследствие Леонардо вече бил достатъчно добре обучен, за да може да продължи самостоятелно в изучаването на анатомия. Така или иначе, анатомичните рисунки, които остават от Леонардо, знаем, че той е оставил много такива, някъде около 1000. Така че анатомичните рисунки се съхраняват в замъка Уиндзор и са собственост на кралицата на Англия. Самият Марко Антонио де ла Торе пък, той в края на живота си прави анатомично училище. Така че, както виждате, само 30 години, но под сметка на това изключително наситени. И така, какво са учили в университета в Падуа? Значи, тяхната програма, както можете да се сетите, е много различна от програмата днес. Учили са 3 години, плюс още 1 година след това, като първите 2 години са преминавали единствено и само в четене и обсъждане на произведенията на Хипократ, Гален и Авицена. През третата година пък е имало практическа медицина на горната и долната част на тялото и хирургия. Какво е представлявала хирургията, при положение, че тогава анатомията не е била позната, при положение, че все още са били забранени аутопсиите на хората, че си прави някои, така си затваря едното око, защото дори и църквата осъзнава, че все пак, за да могат хората да бъдат лекувани, лекарите трябва да познават устройството на човешкото тяло. Интересното е това, че в крайна сметка Коперник така и не получава официален документ за това, че е завършил изцяло своето медицинско образование, но пък, между другото, докато следва в Падуа, той получава докторска степен по църковни науки от университета в Верана. Беше доста любопитно. И така, медицинската учебна програма е много различна. Както вече казах, 3 години плюс още 1 година. Като последната година е медицинска практика с спонсорството на някакъв известен професор по медицина. След първите години студентите са получавали бакалавърска степен и след вече в края на това обучение са получавали своя терапевтичен лиценз. Както вече казах, Коперник, поне доколкото аз прочетох, не е получил своята докторска степен по медицина, но въпреки това той традиционно винаги е бил наричан доктор по медицина и видяхте, че и на този негов портрет, който е един от най-известните му портрети, той държи символа на лекарите през средновековието, стръкчето Момина сълза. Той бил изключително прилежен ученик, за което можем да съдим и под запазените негови лични забележки и надписи по полетата на неговите медицински книги. Между другото, той е притежавал 45 книги и това го пише навсякъде в документите за него, като един така знак на респект. Това е била една наистина много богата колекция от книги. Дали 45 книги нас не могат въобще да ни впечатлят днес, но все пак ние говорим за един период от 5 века назад. По-голямата част от тези книги днес са със собственост, т.е. намират се в университетската библиотека в Упсала и всъщност в статиите пише, че те са били откраднати от шведски войници по време на Полско-шведската война през 17 век. След като завършва своето медицинско образование, Коперник се завръща в армия през 1503 година и следващите 40 години почти, нали, той ще прекара там. Това е кулата в Фраунборг, в която той много обича да работи. В тази кула той се чувства и по-близо до звездите. Между другото, през цялото време, докато той е работил върху въпросите, свързани с астрономията, той не е споделял тези неща. Дори не ги е споделял с Чичото, така, с когото са били, нали, в когото е виждал абсолютен така поддръжник, човек на негова страна. Между другото, въпросният Чичо е имал доста така труден характер, бил е суров човек, но той наистина много е обичал племениците си и в това число и Николай Коперник, така че към тях е бил наистина много, много добър, да го кажем.
Какви са били по това време терапевтичните подходи? Ами, ние вече загатнахме една смес от рационална академична медицина, но и вяра в чудото, в чудното действие на различни, понякога много странни съставки, традиционна народна медицина. Последното основно се основавало на старата и дългогодишна употреба на различни билки, които понякога буквално е граничило с шарлатанството. Общо взето, в онези времена човечеството е било наистина в една много ранна възраст и както децата обичат да им разказват приказки, да гледат филмчета за вещици, за магиосници, там в котли се варят най-различни странни неща, има вълшебни пръчици и така нататък. Общо взето и реалността по това време не е била по-различна и няма как да не е така, защото знанието наистина е било крайно ограничено. Ето вижте сега, кои са били тогава най-широко използваните в лечението материали. Това са били, разбира се, билки и плодове, между които канела, карамфил, лимонова кора, градински чай, мента, киньон, пипер, копър, смление на прах, скъпоценни камъни и други неща. И всъщност това, което трябва само да кажа, е, че той е използвал от всичките тези неща, които виждате, смлени на прах, скъпоценни камъни и други неща, които са доста странни. Ценното, което трябва да кажем за Коперник, е, че той е използвал всъщност единствено наистина билки. Той не е използвал такива странни неща, като странни камъни, косми, рога, ногти и така нататък. Очевидно критичното мислене си е критичното мислене. Не, това не са негови оригинални рецепти, това са смеси предлагани от старите лекари, главно от Авицена. Ето, неговият девиз е, че колкото по-кратка е една рецепта, толкова съответно тя по-добре действа. Ето ви една рецепта, тук виждате, която той е предлагал за болки в корема. Според някои автори тук се вижда неговия скептицизъм, но може би пък това едва ли е било съвсем така. Той е лекувал, разбира се, Чичо си, следващите епископи и други много известни хора и това поражда въпроса дали пък е лекувал и обикновени хора. Да, там е имало болница, Свети Дух, в която са били настанявани бедни, болни хора. Той ги е лекувал абсолютно безплатно. Това, което можем да кажем е, че той се е грижил не само за диагностиката, той е приготвил и лекарствата. Той е помагал да преминат през епидемии, като включително чумни епидемии, от които е бил засегнат този район и на него се дължи иновативна водоснабдителна система през 1519 година, която също е допринесла за хигиената. Много често е бил канен за консултации в други градове, той самия се е консултирал с други видни лекари на онова време. И това, което той се опитвал всъщност да внесе като нещо ново в медицината, това, че се опитвал да намери аналогия между медицината и механиката на Архимед. Казано с други думи, той е искал да въведе математически формули в медицинската наука, нещо без което днес знаем, че медицината не може. Има два ръкописа, които са намерени през 17 и 18 век, които се приписват на Коперник, но те са доста примитивни, доста противоречиви. Все още експертите спорят, по-скоро са склонни да вярват, че това не са негови трудове, но все пак да не забравяме, че медицината по това време е била много тясно свързана с астрологията. Смъртта на Коперник, виждате, той умира от хеморагичен инсулт, а легендата разказва, че преди да умре той идва в съзнание, за да може да види отпечатана неговата книга, нещо, което се случва няколко дни по-рано и може би това го спасява да не бъде наказан от църквата и да не бъде убит на практика. И за да го завършим този разказ, само трябва да кажем, че наистина въпреки своята невероятна служба, тъй като той 40 години работи в полза на здравето на хората, освен всичко останало, той е бил и астроном, и математик, и икономист, и философ, и юрист, и писател, и инженер, най-вероятно и художник. И всъщност Коперник е една от най-великите личности на Ренесанса и той вярвал и е твърдял: аз съм човек и нищо човешко не ми е чуждо. Така че благодаря ви за вниманието.